празника на любовта, екипът на зоопарк Бургас събра млада двойка каракали заедно. Екзотичните представители на котешкия вид имат и екзотични имена. Те се казват Цезар и Клеопатра. С тях ще ни срещна сега. Десислава Генева, деси към теб. Добро утро! Добро утро! Свети Валентин се оказа съдбоносен за тези екзотични животни. Това е клетката им. Всъщност клетките са две. А историята е, че точно на деня на любовта тези уникални котки, екзотични, са се събрали. Интересното при каракала от семейство котки е, че е подобен на риса и в миналото са го наричали персийски рис, египетски рис, достига до тегло от 10 до 15 кг, среща се в Африка, в Азия, а това е единствената двойка каракали в България. Тук са уредниците на музея Кръстю Дъбов. Вскрил се в момента каракала, защо? Да, ами току-що им хвърлихме по малко месо, за да можем да ги видим, но се оказа, че мъжкия се притесни от камерата и се скрие, женската е на линия. И можем да снимаме нея в момента само. Какво ще ни разкажете за това привличане между тях и какво точно се случи вчера? Между мъжки и женски, между женската и мъжки се появи едно привличане. Те са заедно около 6 месеца в отделни клетки, опознаваха се дълго време и почти преди празника на любовта проявиха интерес. Вчера на 14 ги събрахме. Женската сама решава на кого да обърне внимание, в случая на Цезар. Тя одобри неговото присъствие, доближи се, удостои го с внимание и надяваме се, след като вече има някакъв синхрон в отношенията им, в скоро време да сме свидетели на едно поколение, което обикновено е между 3, от 3 до 5 малки бебета. Знам, че вчера сте били готови за война тук да се случи. С какви подръчни средства смятахте да потушавате този огън? Ами, значи, ние се подготвихме, че когато се събират животни от серията големи котки, а те са най-малките от големите котки, трябва да имаме готовност винаги, защото не знаем как ще реагира нито женския, нито мъжкия. И бяхме заедно с целия екип на зоопарка, с всевъзможни средства за защита, така да се каже. Какви са те? Ами, най-просто казано, маркучи, паростройки, водостройки, метли, примерно, неща с кепове, неща с които бихме могли да ги разтървем, ако наистина се наложи такова нещо. Не се е наложило? Не, не се наложи. Даже те бяха много така един към друг и кадрите бяха уникални. Тя започна да го целува едва ли не и в този момент се сетихме, че е Свети Валентин. И се получи всичко останало. Откъде идват тези каракали във вашия зоопарк? Каракалите идват от Европа и двата първоначално получихме женската, която е при нас повече от година. Мъжкият дойде лятото и след като им дадахме време за опознаване около 6 месеца, съответно вече ги събрахме заедно. Екзотичното при тези животни е, че имат изумрудено зелени очи и черни уши с писки очета, а от турски кара кулак означава чернух. Любопитното е, че може от място да направи скок в височина до 3 метра, като улавя излитащи птици. Тези уникални котки се надяваме да имат и поколение в България и тук в този зоопарк. Благодарим ти, Деси. Не знам дали тези по-големите котки действат като останалите домашни, но казват, че котките са най-доброто средство срещу меланхолия. Така че ако искате да не сте самотни, вземете си котка.